Този епизод на Без резерви достига до вас подкрепата на ресторант Национал Студентски град и кетеринг фирма Friends Kitchen. Коса на удоволствието. За резервации и поръчки вижте ринковете в материала. Здравейте, уважаеми зрители на Топ Спорт. Вие сте с поредния епизод на нашия подкаст Без резерви. В студиото при мен и моя колега Александър Линдарев е анализатор на ЦСК Християн Христов. Християне, е здраве и благодаря, че при нашата покана. Здравейте, благодаря за поканата и радвам се, че съм гост във вашия подкаст. Така, Почвам от самото начало, като дете си бил част от школата на Вардър Скопия в Македония. Защо не се стигна до професионална кариера в футбола и как се заради твоето желание да бъдеш футболен анализатор? Да, като юноша бях част от академията на Вардър. Играех на позицията халф. И след това няколко години играех на полупрофесионално ниво за отбори в Македония, Гръция, Швейцария. И така се опитвах да се наложа в мъжкия футбол. Но до 22 години не успях да подпиша професионален договор с някой отбор. И вече на 23 години осъзнах, че нямам перспектива и бъдеще като футболист и реших да спра да играя. Предполагам, че не станах футболист, защото нямах нужните качества, за да играя на едно добро ниво. Иначе. Сега, когато си връщам а, лентата назад, много добре се сещам кога се роди в мен а, желанието за някога да стана част от тренерската дейност. И когато бях на 13-14 години, имах за късмет в Академията на Вардър да имам един а, страхотен треньор, много качествен треньор, и още в първите няколко седмици на работа с него. Той ме вдъхнови и аз си казах: е, един ден и аз искам да бъда като този човек, и аз искам да мога да разсъждавам, да говоря и да виждам играта по начина, на който той го правеше. Може да кажеш неговото име. Как се казва? Да, той се казва Марио Войович. Е, в момента работи в Академията национални националния отбор, а преди също така беше и селекционер до 19. Да. да. А как се заражда желанието ти да бъдеш анализатор? И ми... Е, саш... Той те вдъхновява. Да, да, той, той ме вдъхновява. Аз просто бях, бях очарован от неговите знания и как той вижда играта. И веднага започнах да си записвам всяка тренировка и всичко, което той говори по време на тренировките, разборите, мачовете. И така вече след 6 месеца или една година на работата с него, аз осъзнах, че футбола на високо ниво не е случайен, че няма случайни неща. И исках да разбера защо нещата на терена се случват и защо не през призмата на тактиката. И така вече на 13-14 години започнах да правя анализи на големите европейски отбори и в света. И първият анализ, се сещам, който направих подробен, беше на отбора на Барселона от времето на Пеп Гвардиола. Всички знаем, че в този период почти всички фенове на футбола бяха вдъхновени от тяхния стил на игра включително и аз. И така започнах да свалям мачове на отбора, да анализирам. И тогаваш не познавах за софтери и програми за анализи. Просто спирах ситуацията на момента, където исках. Правя скриншот, копирам снимката в Paint и започвам там да рисувам пространствата, зоните, движенията на футболистите. И след това се сещам, направих анализ на отбора на Чили когато беше треньор Марсело Билс, когато те се класираха за световното първенство И също така продължих да проучавам а, м, играта на треньора Марсело Билса и направих а, анализ на Марсилия. И след това сещам се, че почнах да правя анализи на отборите на Сари. Първо направих а, анализ на Емполи и след това на Наполи и на Челзи. Даже преди година-година и половина Uh, имам една интересна случка във втори отбор на ЦСК, когато помощник треньор беше Живко Желев и той му показваше на старши треньора Стамен Белчев едно звучено положение и аз му казвам да познае ли къде си го видяла това звучено и той започна <с> да се смее и ми казва Декажи, аз казвам от отбора Наполи по времето на Сари и той се смее и казва разкриме. Така че в този период, когато бях на 15-16 години и след това в uh, мъжкия футбол, Анализирах много мачове и мога да кажа, че вече на 22 години виждах е, играта от перспективата на треньора, а не като футболист. Да. Добре, съвсем млад стана на част от ССК. Как те приеха футболистите на такава възраст? Да, да. А, винаги съм имал усещане, че съм бил, че съм бил много добре прият от е, целият отбор, както от футболистите, така и от е, треньорите. Сега, за да те уважават футболистите означава, че когато им даваш съвети, насоки и указания, те да те следват и да те слушат. Сега, когато си в ролята на старши треньор, помощник треньор или анализатор в штаба на старши треньора, до някъде тук, заради поста на който си, футболистите са задължени да те слушат и да те следват. Но не винаги е така, защото никой не иска да слуша някой само заради поста на който то е тук заради неговите качества, компетентност, знания, умения, характер и така нататък. Yeah. И така че по това отношение, мисля, че футболистите са много интелигентни хора и те когато видят, че ти... Осещат. Усеща, да. Yeah. И разпознават, когато видят, че ти можеш да им дадеш а, полезни информации, стойностни информации и добра работа, с кои те ще се развиват и ще станат по-добри и работа и информации които ще помогнат на отбора да печели точки, да печели мачови, да печели купи и титли, те ще те слушат. Това е цялата истина. Дали футболистите ще те уважават като старши треньор, помощник треньор или анализатор, не е определящо от това на коя възраст си, тук дали през твоето знание и работа те стават по-добри или не. Да. Както, както знаем да кажем за футболистите, че няма стари и млади, тук само такива, където могат да играят и не могат, също мнение на на каква е Да, въпрос, да, е да, трениори? да. сега на Германия. Uh, в момента даже имаме много треньори в Европа и по света, където са млади треньори и успешно ръководят uh, тяхните отбори. Okay. Сещам се в момента за треньора на Реймс френ, uh, в uh, френското правенство. той се казва Вил Стил и е на 31 година и вече две години е начал на отбора. И даже uh, не притежава пролиценс. И... Президента на отбора е задължен да плаща 25 000 евро за всеки матч, на който той е начал на отбора. А, също така отново се сещам за един пример. Треньора на Ница, Франческо Фариоли. Той е на 34 години и той преди беше част от щаба на Дезерби като анализатор. Да. А, също така още един добър пример е за мен е Рубена Морим. Той в момента е треньор на спортинг в португалското правенство той е вече 4 години начало на спортинг, и на 30, а той е на 39 години. Преди беше треньор на Брага. Така че знанието определя дали ще имам успехи като треньори, а не нашата възраст. Okay. Добре, като заговори за треньори, това ли е голямата ти друга цел, следващата да бъдеш треньори? Каза много имена, на кои се възхищаваш най-много от треньорите? В чужбина, може в България. Да. Э, имам за цел да бъда треньори, да се развивам в треньорската професия. Даже вече притежавам а, уфа лиценз и след лятото ще започна да карам а, УФА лиценз. М и вече, в вече съм в ролята на помощник-треньор във втори отбор на ЦСК, но също така продължавам да съм отговорен и за анализите на съперника и за нашия анализ. По принцип, а, възхищавам се на треньорите, които искат тяхните отбори да играят атакуващ футбол. И това го правят така, че през по-голямата част от времето тяхните отбори притежават топката повече от съперника и през по-голямата част от матча тяхните отбори са поставени дълбоко в половината на съперника. Пример за мен са Пев Гардиола, Марсело Белса, Сари, Роберто Дезерби, Петър Бош, Рубена Морим и много други. Врати, ти беше част от първият отбор на ЦСКА при двете влизания на отбора в групите на евротурнирите. Разкажи повече за сезона, когато ЦСКА започна трудна победа срещу Сайранс. След това дойдоха отстраняването на Бате, Базел и, и, се стигна до влизането в групите. Кой беше най-силният съперник тогава? Какво си спомняш от да. този момент? Не... всички знаем, че започнахме така по труден труд. начин в нашия път в квалификациите. Бяхме изразен фаворит срещу отбора на Сайренс от Малта, но бихме така доста трудно с късен обрат, с попаденията на Ахмедов и Алисо. И сещам се много добре след мача. Никой в отбора не беше в настроение, нито футболистите, нито хората от треньорския щаб. Както се казва така, не можехме да се зарадваме на победата. И след мача си тръгнахме с колата. Аз, старши треньора Стамен Белчев и помощниците Краси Чомаков и Влади Януш. И в колата никой не каза нито дума. И в един момент а, старши треньора така се реши да прекъсне мълчанието и се обърна към нас и ни казва хора, не знам дали осъзнавате от какъв срам се оттървахме. Може би най големият в историята на Куба. Да. В и, Европа. И той продъл продъл продължи yeah. и че днеска, ако не бехме били, Нямаше да можем да се покажем улицата един месец. Okay. И вярно беше така, okay. той той беше прав, да. Но, всичко мина, както трябва да е, и вече на следващия ден научихме следващия съперник, а това беше отбора на Бате Борисов, и знаехме, че победител от този двобой ще играе срещу отбора на B36 и един отбор от Уилс. И така че, сещам се също така, няколко дена преди мача, господин Ганчев покани на обяд целия щаб, на чело с Стамен Белчев. И той ни кажа, извикахме тук, за да ви кажа, че пред нас се оказва една голяма възможност и ако успеем да отстраним отбора на Бате Борисов, ще се класираме в групите на Лига Европа. И така беше доста убеден в това нещо и го каза с <към> без, да, без да знае още, че Базел, нали? Тръпят. Да, да, да. Тогава само знаехме, че играем <към> с Бате Борисов и следващия съперник ни е или Б36 да. Да, или отбора от Уелс. Но пред нас имахме много тежка задача. Отбора на Бате Борисов беше много качествен отбор с много качествен треньор. И като цяло те бяха пред нас като отбор в а, два компонента. Първият е, че тяхният отбор, а, тяхният треньор беше начало на отбора вече 8-9 месеца. И вече ясно се виждаше почерка на треньора в тяхната игра. И също така, както знаеме, тази година беше година на коронавируса. И при няма нас. Публика. Да, но при нас имаше прекъсвания, а при тях в Беларус правенството се играеше регулярно. Да, няма Нямаше спец. прекъсвания. И те като отбор бяха набрали скорост. И така отборът, тяхният отбор се намираше в пика си на своята форма. Но много качествен отбор. Играта в атака им беше страхотна. Единият от халфовете, сещам се, слизаше назад между двамата централни защитници или настрани, правеха линия от трима, един опорен халф пред тях, двата бека качваха горе високо, почти на линията на крилата, които влизаха вътре между линиите и ставаха от десетки. Така че много офанзивна структура и всички футболисти на терена знаеха къде трябва да се позиционират и какво да правят при притежанието на топката. И Сещам се, че тази седмица работехме доста силно на това как да им противодействаме и как да не им позволим да атакуват зоните, през които те криеха положение пред вратата на съперника. И, както знаете, вече 5 минути преди края на първото полувреме направихме една страхотна контратака. М -м -м. Амос Юга отне топката в средата на терена, подаде веднага напред към Йомов. Той... Това го може много добре. Да, първия е. пас след отнета топка му е добър. Uh, и винаги напред, yeah. и Йомов тогава uh, влезе навътре с дрибъл, бив далечния ъгъл. Вратара на Бате Борисов отби топката в ръката на Алисо, и той изведе отбора напред в резултата. И след това вече втория гол uh, m, се случи в uh, добавеното време на второто полувреме. Кери направи резултата 2-0 и мога да кажа, че напълно заслужено елиминирахме много, много качествен отбор. Та Босато тогава и до успех хвана също много важен момент в матча. Да, десетина минути преди да вкараме първия гол. Вряд колко матча изгледа на база, за да им направиш този обстоен анализ? Мислите е... на Бате Борисов? Да, на, да, на Бате Борисов. И ми обикновено гледам 4-5 матча и обикновено, гледам матчове срещу слична или същата система като нашата. Защото нас не, ни интересува те как се отнясят срещу система, която ние не ни играем. Добре, те по-силни ли бяха от база според тебе? Както... Не, те, те, бяха, те имаха <към> предимство, защото, както казах, да, треньора в Бате Борисов беше 9 месеца, да. а треньора в Базел беше 1 месец или 2 месеца начало на отбора. Вече с Базел лично аз бях на мача в Швейцария, не съм виждал така от български отбор да мачка съперник и то такъв съперник на чущ терен, както се сега след гола на Базел. Те буквално не минаха център. Да, да, така е. А, какво се дължи това? Да. А... Сега, Жребия реши да играем срещу Базел. Така имахме късмет, че ни не изтеглихме някой грант от топ-5 правенствата, Но Базел беше много стойностен отбор също. Защо? Само преди 2-3 месеца те бяха на четвърт финалите, ако не се лъжа от, на четвърт, да, от Лига да. Европа. И отпаднаха от Шахтор-Донецк, mm -hmm. но преди това те биха Айнтракт-Франкфурт с резултат 4 на 0. И от тези два бои срещу нас, те имаха 8 или 9 футболисти в основния състав. Значи Имаха много класа в състава, в лицето на нападателя Кабрал, Добре. той в момента мисля, че играе в Бенфика, капитана Штокер, халфа Фабиан Фрай, имаха национал Видмер се казва, така че имаха много класни футболисти. Но ние в този период а, вече бяхме набрали скорост с а, победата над Бате Борисов, Б36 и също така само няколко дни преди матча с Базил ние играех, направихме един страхотен мач на българска армия срещу Лудогорец. 2 на 2, да, където въпрос. направихме много положение, играехме прекрасно. Де, може би ни бяха и подценили някаква степен, защото помня на пресконференцията на Стана, там един журналист нямаше место. Да, да, той, той, също това ни сподели на нас а, преди официалната тренировка, когато се завърна от пресконференцията и ни каза, да. хора. Нямаше нито един местен футболист. Журналист. журналист, да, явно тези хора са не подценили. Mm -hmm. и... Но виж след мача, не знам, аз мисля, че аз го отбелязах, беше пълно тогава с журналистите и му казах нали, да им обясни как се бият базил. <laughs> <ще> <laughs> да, да, по голям да. интерес. Да, но интересно беше, началото на разбора преди, преди матча с Базил, и тогаваш старши треньора започна разбора с една интересна мисъл. Ден година храни. Да. Така се обърна към момчетата. Момчета ден година храни. И мисля, че тази мисъл беше казана в а, право време и на истинско място. Защото хората в света а, влагат много повече усилия, когато се борят за тяхните интереси, отколко за тяхните права. Mm -hmm. Ако ме разбирате. Да, да, точно. И както знаете вече направихме страхотен матч. Но сега също така ще ви споделя защо ние подходихме със самочувствие на този матч. Отбора на базел беше с нов треньор. И също така на 30 август те играха за суперкупата на Швейцария с Янг Бойс. И първото полувреме резултата беше 1 на 0. На края на матча резултата беше 2 на 1 за Янг Бойс. След това на 17 август те играха с Осиек. отстраних Осиек с 2 на 1. Но гола който получиха беше в последните 10 на минути. И след това, в първия матч от тяхното правенство, те играеха вкъщи с Вадос. Резултата беше 2 на 2. И отново гола, който получиха, беше последните 10 на минути. И няколко дни преди нашия матч играеха с Ревет навънка и загубиха матча с 1 на 0. И отново гола, който получиха, беше последните 10 на минути. Така че ние знаехме, че Базел не се намира в оптималното състояние, а че, вие, че ние вече като отбор бяхме набрали скорост и че това е момента да ги победим. Ти помниш и... ли посрещането на летището след този мач беше? Да, да, страхотно. Също така помна след мача, когато се прибрахме в хотела, всички бяхме в еуфория и много щастливи и празнувахме успеха заедно с легендите на клуба. Там бяха Джони Велинов, Якимов, Петър Жеков, също така Димитър Пенев и даже те бяха направили един шпалир на входа на хотела за отбора хм. и да видиш тяхното уважение и адмирации беше изключително живяване за нас. Добре, беше доста обстанов в този отговор. Скажи малко повече преди и след финала за купата Сада, когато ЦСКА спечели за момента последния си трофей. Да, като цяло мисля, че отбора се представи много добре през целия турнир. Останихме много качествени отбори. Първо останихме на четвърт финалите, ако не, ако не се лъжа отбора на Черно море. След това на полуфиналите отстранихме Улогорец. На армията резултата беше 1-1. Те ни вкараха последните 7-8 минути от статично положение. Но мисля, че това се оказа позитивно за отбора, защото този резултат го дръжеше отбора така буден за мача, за следващия матч за реванша. И там направихме страхотен матч. И на финала срещнахме отбора Нарда, който в този период и тази година играеха много добре. Те завършиха в правенството, мисля, че на трето или на четвърто место. Бяха един от хитовете тогава. Да, че? да, точно така, да. И доста да, да, бяха така доста добър, подготвен отбор. Разчитаха повече на транзиция, на контраатака, а ние обратното разчитахме повече на постепена атака и да изграждаме атаките и получи се хубав матч, амос Юга отново даде един страхотен пас за да. гръба на защитата. Бизмърк. Да, овледя добре топката, освободи се от защитника и стадион избухна от щастие. А според теб това, че Теска беше все пак отявлен фаворит срещу Арда, попрачи ли в някаква степен отбора или обратното? Не, Знаеш, че трябва не. задължително пълен стадион. Не, не, аз. Да Печелиш на всяка цена. Аз не вярвам в тези мисли. Не знам защо хората го разсъждават по този начин. Винаги съм усещал да съм видял, че и футболистите, и треньорите знаят къде се намират и нямат никакъв проблем с работата в ЦСК и напрежението, което идва да. Добре, да. след това се стига до пак нова голяма страница от на Виктория Пилзен. Да, Този да. поход, спомниш ли го? Да, да. Това ли беше, съперник да, тогава в Виктория Пилдън. Па, вижте... Аз ще... честно казвам, след... бях и на този матч в Чехия, играта тогава не беше хиш добра, след два на 0 бях отписал тотално нещата. Да, да. Всички бяхме изненадани от реванш. Сега се върнем малко по-назад, преди останихме отбора на Липая. Липая в този... пак, трудно, пак труден за старт. Труден старт, да, отново. И след това играехме с Осиек, един Бай. много качествен отбор, отбор в а, развой. И те имаха също за треньор един много качествен треньор, над Белица. Той в момента е треньор в Бундеслигата а, на Унион Берлин и доста успешно ръководи отбора. А, след това дойдохме на, на плейофите и Виктория Пълзен беше един качествен отбор. Виждаше се ясно, какво искаха те в атака, и също така имаха доста силови футболисти, но ние знаехме, че отново можем да го направим, че да, те са добър отбор, но ние ако бъдем на нашото ниво, можем да ги отстраним. Това дори след два на 0. Си, да, защото този матч не беше реалната снимка. Те играха добре, но ние също така не се представихме добре. Просто mm -hmm. в защита блока не ни беше компактен. При контратака не взимахме правилни решения. В атака някакво отбора беше притеснен. Да, те не победиха, но това го направиха, може би, защото ние ги наценихме. и ние като отбор не, не бяхме на, на нивото, на, ниво. на което трябва да бъдем. И знаехме, че на реванша всичко е възможно. Всички футболисти и треньорите вярваха в това нещо. Даже бяхме подготвили едно видео преди мача, което го пуснахме преди отбора да излезе на мача. Това видео беше от uh, мача на ЦСК срещу Блекбърн. И тогава mm. нали, резултата беше 3 на 0. Това И интересно. ЦСК да, се върна в играта с резултат 3 на 3. Просто искахме да покажем на футболистите, че футболистите на ЦСК са го правили в миналото и че отново е възможно те да го направят. И то срещу англичани тогава. Да, да, да. И пак три гола, ето, че е проработил. Да, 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 така бех, бяхме сложили в Со видеото. Другото, е, че може би вече идваха дуспите и много български отбори ще се върнат назад да пазат, нали, да е дуспи и да отпаднеш на дуспи, не е толкова случва се. А це сега нападаше до последно и вкара в мисля, че Той да... коя беше? 19 Да, да. Мисля, че това идва от публиката и феновете, които беха на отбора, те дадоха така криле Крилена на отбора и мача започна много добре за нас. Знаеме, че Кери вкара страхотен гол в началото да. на... на матча, преди това да споменем, че босато спаси една ситуация един на един с нападателя на съперника, и след това вече на разбора на полувремето можеше да се усети, че футболистите. Знаеха, yeah, че е възможно. Yeah, да, виждаше се това в а, тяхните очи. И вече последната минута матча вкарах, вкарахме един гол в статично положение. Mm -hmm. И, както знаете, стадиона избухна Излига. от щастие, от емоция. Да, Беше невероятно. невероятно изживяване. да. да. Работи си с много триони в ЦСКА. Крушчич, Белчев, Моралес, Сакрапович, Любопенев, Стойчо, но с кой се работи най-лесно от всичките имена? Сега, моята роля като анализатор беше и е аз винаги да се адаптирам на изискванията на старши треньора, на неговия начин на игра и неговия стил на работа. И аз трябва да се поставя така, че на тях като старши треньори да им е лесно да работят с мен, а не обратното. Да. И така че за мен беше чест и удоволствие да работя с всички тези треньори и винаги ще бъда благодарен, че повярваха в мен и в моите качества и че ми дадоха възможност да бъда част от а, тяхния штаб. Сега няма перфектни хора, няма безгрешни хора, както и треньори. И както се казва, ако не искаш да бъдеш критикуван, не казвай нищо, не прави нищо, бъди нищо. Но аз имам много добри спомени с всеки един от тях и винаги ще остана благодарен за това, че ми даваха възможност. Така е в края на шегата, толкова треньори и толкова нали, хора си бил и си работил, те си тръгват и като бай добри. В това се казва, винаги. Не, не беше така след. Добре, така, минали са доста футболисти, откакто си в ЦСК. В кой според теб може да кажеш, че е най-добрият нещо, нещо, изключително да си видял в някой? И съответно, кое е най-големия режим Лия? Кой се раздаваше най-много в тренировките, кой си видял така. Или може да кажеш повече манада, не по един. Да, и според мен най-добрият футболист, с който съм работил аз в ЦСК, е Юрген Матей. Той е един много качествен защитник и притежава едно качество, което не много централни защитници го притежават. А това е, че когато отбора е в фаза защита или в преход от атака в защита и той трябва да има единоборство с а, нападателя на съперника, той няма за цел само да изрита топката в тъч, аут и да... Да, изчисти. да изчисти, да няма опасност за нашата врата. Тук <рък> той винаги преди единоборството гледа къде се намират неговите съотборници, за да може евентуално при спечелването на топката, веднага да подаде наш а, футболист и отбора да тръгне ако може в контратака, ако не остане поне в притежанието на топката. И така че по този въпрос съм говорил с него и той ми каза, че това е в основата на холандската школа, че в Холандия не ги учат защитниците просто да защитават. А когато отнемат топката, да имат решение и отбора отново да остане в притежание на топката, не е само да я изритат в тъч-аут или отново да върнат доста, в краката на съперника. Доста често такива диагонални пасове дава перфектни на крак. Да, да, защита... страхотни. При изграждане на да. атаката той може да вкара и вертикален пас между линиите, както казахте, и диагонален пас Отделно вкарва и важни и кръсти глава, нали, което за защита. Да, тези Но лидерски пред... качества. Е... Да, точно така. Мисля, че също така е страхотен човек и че има много добър подход а, и към футболистите от отбора, и към треньорите, и към хората около отбора. Така че мога да кажа, че е един пакет от футболист, както се казва. Да. Mm -hmm. А за режим ли е? Mm -hmm. Кой спазва най-ново режима? И от mm -hmm. чужденците така ми направиха впечатление Кайседо и Алисо. Те наистина тренираха много силно и бяха като обсебени. Тренираха и по няколко пъти на ден. А от българите ми направи впечатление Йомов, той наистина тренираше много и наистина имаше голямо желание така да остави следа в ЦСК и след това да замине да играе в чужбина. И даже не би се очудил, ако някога след наказанието се завърне в професионалния футбол и продължи да играе. И той ще на 29, още има време. Дори. Да, да, да нищо не е невъзможно. Жалкото, че приема това наказание, да е точно след най-силно има полусезон сигурно в футбола. Да, да, да. За съжаление. Добре, сега си във втори отбор. По-трудно ли е да анализираш отбори от аматьорската група? Те не са професионални в две група. Не, не би казал по-трудно. Има разлика в анализите. М да кажем така, в деталите в анализите, но структурата на анализа е една и съща. Може би по-трудно се намират Кадри трябва да, да гледаш на живо, сигурно. На живо, на живо а, хора да ги гледам, но също така в системата на БФС всеки отбор е задължен да качва домакинските си мачове. Mm -hmm. И мога да ви кажа, че има добри видеа и че е възможно да анализираш а, съперниците. Също така някои съперници, като Вихрен, Кюстедил, Миньор Перник, има така качествени футболисти в а, тяхните състави, които преди това са играли в А-група и наистина се получават а, хубави мачове. А има ли там много млади футболисти, защото ние е, сигурно обикновения фен, като чу областни групи или в а група, си мисли за някакви чичковци с корем и нали, играят за здраве. Не, не е така. Тез, в тези отбори, където ви казах, мисля, че те тренират по няколко пъти на седмица, 4-5 пъти на седмицата. <с. И когато, да, когато играем с тях, виждаме, че се намират в а, добро състояние. И още нещо, нали, как ги приема ваш отбор, как го приемат по различните места в група феновата? Все пак знаят, че е на ЦСКА. Усеща ли уважението към отбор? Да, да, винаги, да. Даже на няколко места съм забелязал малките деца да се снимат с нашите Добре. футболисти. Да. А от момчетата във втория отбор така се откоряват според теб и така са близо до включване в първия отбор? И има ли някакъв различен стил дубава на ЦСКА? Дали гледате да сте като първи отбор, като да. тактика, примерно? Да, а, сега като за футболистите знаете, че вече Георги Чурбаджиски и Илиан Антонов, те с, с да, да, виждаме, договори, са с професионални договори. Да, някои други момчета. Така. Има още няколко момчета, които се развиват много добре и които са близко до договор с ЦСК, но реалността също е такава, че а, пред тях има още много работа за те да бъдат на нужното ниво, което се изисква в един клуб а, като ЦСК. Сега стила на отбора, хората в България, футболните фенове, вече особено феновето на ЦСК много добре познават старши треньора Стамен Белчев. И знаем, че той обича неговите отбори да играят атакуваш футбол. И това не е нищо по-различно във втори отбор на ЦСК. Ние доминираме в мачовете, така че притежаваме топката повече от съперника. И нашия отбор през по-голямата част от матчовето е настанен в половината на съперника. И се опитваме така. Нашите нападатели през по-голямата част от времето да бъдат по-близко до вратата на съперника, а да държим нападателите на съперника далече от нашата врата. А една и е съща схема ли е използва стана Белчев или се променя не, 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 спрямо. Не, той си има негови виждания и работиме според негови, неговите като, виждания. Като да Слушам, човек си работи и се едно води първи отбор. С голямо желание си раздава. Да, да той, е, той е. Няма никаква разлика при неговата работа в първи отбор и сега. Даже сега го виждам а, много мотивиран и много тренировки оставаме и той, включително и целият щаб, да оставаме, да работиме след тренировката и работиме много върху това да развиваме футболистите на индивидуален план. виждаш ли отбора така в професионалния футбол в Б-група за другия сезон? Или... Ми казаха ни, че най-вероятно отбора ще е така в Б-група, да. И мисля, че ако стане това нещо, ще бъде, ще бъде много хубаво за нашите футболисти, да. че това нещо идва в а... Голям истинското нас... време, че преди две... нашите футболисти имаха така нужда от две години да играят в две група, за да усетят какво означава да си в мъжкия футбол и вече мисля, че са напълно готови да играят в а... професионалния футбол така пак се връщаме на анализите. Спомняш ли си, може да дадеш някакъв приблизителен брой, колко мача си анализирал и изгледал до момента? Сигурно щом от 12 годишни, че си почнал. Да, не, никога не съм, си, не сам си правил труд да, знам колко мача съм анализирал. Как се анализира качеството на един отбор? Колко време ти отнема? И ми... Не знам, то, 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 е, то, е, то е различно, но мога да ви кажа какво, какво означава за мен един качествен анализ. Да. Uh, Първо, за мен много е важно uh, да разполагаш с uh, качествен видеоматериал от мачовето на съперника. Uh, когато казвам качествен видеоматериал, казвам... Не е желателно тези видео да бъдат от телевизията, защото mm -hmm. от телевизията много често те слагат а, реклами по време на матча, също така камерите много често показват хората Публик. по трибуните или хората на пейките и по този начин се губят доста от ситуациите от матча и за да направиш един тактически анализ ти е нужно камерата винаги да хваща две трети от терена, за всеки момент от мача да се виждат футболистите да на, на двата отбора. Трябва да следиш mm, да. движението на играчите без топка, защото тук имаш атака, ти не му да, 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 да видиш да, отзад. Да. А това също Точно е. Точно така. Важно. Когато атакуваме, трябва да виждаме къде се намират нашите защитници и за това е нужно така по-широк кадър. А колко анализатора има в европейските грандове, знаеш ли, и как стоят нещата в България? Тук има ли всеки отбор поне по, по един анализатор? или? Па, знам, че на на Налевски, Ботев Плодив, Локоплодив, те имат анализатор. А за другите отбори мисля, че тази работа е разпредел... разпределена между помощници и треньорите. Да. Сега, моята информация за един грант, както е Барселона, и в голямите отбори в Европа те формират отдели за анализи. И в Барселона има такъв, и тяхният отдел е от трима анализатора. И сигурно около тях има повече хора, които им помагат, но тези трима анализатора. Един от тях е задължен за собствения анализ, и двама от тях са задължени за анализа на съперника. Да. И това е логично, защото при анализа на съперника има много повече работа, чисто като волумен и като информации за съперника. И този човек, който е задължен за анализа на, на своя отбор, той прави и колективни и индивидуални анализи и анализа винаги трябва да бъде готов след матча на следващия ден. А, тези двама човека, които са задължени за разузнаването на съперника, един от тях винаги 3-4 седмици преди мача ходи да гледа на живо отбора на съперника. И примерно, ако мача е навънка, той ходи да гледа мачове на отбора, когато играят те вкъщи. И срещу отбори, които играят подобна или съща система като тяхната. Те разчитат много на това да разузнаваш отбора на живо, защото винаги можеш да имаш по-чиста по информация за състоянието на хората. От другата страна е по-трудно на живо, защото ти там не мога да върнеш? Примерно, ако гледаш на запис, връщаш си ситуацията. Да, точно така, но ти, когато наживо, си, е. си на живо, просто прибираш някакви общи информации и след това ти отново гледаш мача на запис. Но ти да. вече имаш някакъв основ. Имаш база, да. База, да. да. И също така на живо. А, можеш да чуеш какво казва Треньор. треньора и да, да, да слушнеш тяхните указания което е и как те разсъждават по време на матча, което е много важно. Така успя ли за времето в което си България да разбереш какво значи ЦСК за половин България? Да. Вижте, аз и преди знаех за ЦСК и хората в Македония, особено футболните хора, уважават така доста, имат и голям респект към ЦСК. И знам, че ЦСК е най-успелия отбор в България и че е символ на България и че четирите букви означават не само успех, тук и голяма отговорност и те задължават винаги да си на най-високото ниво в своята работа. Също така знам, че феновите са страхотни и тяхната подкрепа е уникална навсякъде и осъзнавам, че а, много или малко настроението на нашите фенови го определя това дали отбора печели или губи мачове. Така че м работата, поради това работата на футболисти, на треньорите, хората от които зависят резултатите, за мен е с а, голяма отговорност. А дори и твоята, защото всичко е като да им пъзва всички сте част от него. Да, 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 в един отбор всички са важни. А сега следиш ли си първият отбор, така стрикно анализираш ли си мачовете за за себе си дори, ако ще ще или... Да, хода да ги гледам а, на българска армия и сега на Васил Левски, но честно казано нямам време за някакъв анализ, защото във втори отбор тук имаме бежим. достатъчно работа, да. Добре, вярно ли е, че от Бистрица са те търсили за анализатор? И повече пари ли ти предлагаха или какво е изобщо? И ти ситуация? си мурато. Да, преди година и половина те ме потърсиха, но аз веднага отказах. Даже не, не стигнахме да говорим за пари, защото веднага отказах да не, да не приема офертата. Просто не можех да предам хората, които ми дадоха възможност и които повярваха в моите качества и ми даваха възможност да работя това, което обичам. А те те търсиха като анализатори? Да, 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 да. Друго сега се сещам, вече като правиш кариера в ЦСК, не се ли сещат македонските грандове да те търсят или още? Не, на този етап. И би ли се върнал нали, в родината ти да работиш тази професия след време? в близко бъдеще не се виждам обратно в Македония. Да. Тук ми харесва много и искам да се развивам. Може би не се знае бъдещето да какво ще донесе. Но за сега се чувствам добре тук. То, това е последният въпрос. Къде се вижда след 10 години Християн Христов? <съща> Моята цел като е след 10 години да стана старши треньор на едно добро ниво. Вече да си станал. Може да, след 10 години. Да. Да. Ако даде Господ, така в мъжкия футбол. И... Но сега не бързам. Оживам в развитието си и се наслаждавам на всяка крачка. Както казах, нали, бях анализатор, сега също съм помощник треньор, но също съм отговорен за анализите. Така че наслаждавам се на развитието. Да, имаш по стъпка. Имаш да. ли своя любима тактика, да речем, ти, която би прилагал, ако станеш треньор, да речем. Любимата тактика ми е, трябва да бъде определящо от това как защитава съперника и от това какви футболисти имаш. Е ще... имаш. Да. <laughs> Но да, както казахме, няма такова. Ще ще ще... Много ти благодарим за този разговор. Мисля, че беше интересен за нашите зрители. А вие бъдете с нас отново и другата седмица, когато при нашия поредния човек от български футбол и спорт.